Да, аз съм Пухчо и днес ще ме интервюира някакъв странен заек. Аз не съм странен заек и без това съм момиче. Да, но ушите ти са много изкривени, затова си странен. Не ме съди по ушите. Все пак името ми е Кривоушка. Добре, затова вече задавай въпроси, защото не ми се спори с теб. Добре, на колко години си? На 5! Да, обяснявам всичко, защо си бебе. Не съм бебе, ти си бебе. Ти си бебе. Кривулко бебе. Ухо по-скоро. Айде, давай! Добре, бе. Какъв е убийственият ти стил? Обичам да нося къси панталони и понякога да се разхожда вкъщи по гащи. Ти сега си гол, нали знаеш? Оле, майчице, секунда само. Така по-добре ли? Все пак си гол. Сега? Носи само панделка и си гол. Добре, няма значение, нямам други дрехи, освен панделки. Да действаме. Много си смешен, добре. Какво най-много обичаш да правиш? Аз обичам да ям сладолед. Добре. Кой е любимият ти предмет в детската градина? Пръцкане! Мага! Няма пръцкане. О, ти така си мислиш. И колко добре го правиш? Ето така. Добре ли си? Усмърдяхте с бомба. Това е бомбата на Пухчо. Така го наричаме в детската. Мен така ме наричат бомбата на Пухчо. Добре ли си? Ехо, искаш ли изкуствено дишане? Добре ли си? Жива ли си? Ако не виждаш, тя умря. Аз съм говорещ телефон. Оле, господи, от кога има говорещи телефони? От сега, поп. Добре е време да я осмърди още един път, за да се събуди. Сега добре ли си? Добре ли си? Добре, ще напръскам с парфюм. Ядох телешко. Какво искаш от мен? Добре, както виждате, умря и интервюто ми не довърши. Следващия път няма да пускам чак такива бомби, може би. Да се надяваме. Преди да се събуди, сега ще направим това. Сега добре ли си? Тя умря, бе, тъпчо. Много си О, тя била умряла. Аз мислех, че пърдяла. Добре, чао от мен.